Имам малка новина, което е горе-долу добра. Този влог ще бъде фокусиран на едно нещо. Сега ще покажа. На това. Да, купих си я. RAM памет, 8 GB, само ще трябва да чакам да дойде. Но този влог най-вероятно ще бъде цялата седмица и ще бъде фокусиран точно на това нещо. Така че, да. Сега ще цъкам малко Майнкрафт. Исках, нали, да си почна някакъв survival. Защото нямам никакви survival мапове. Така че... Събудих се преди малко. Днеска сме понеделник. Не съм на училище. Мама ми се спи. Ще да си пратя процесора, ако са дошли парите. Така че... Козата ми супер ще закнава, защото тук ще се събудих преди малко. Айде сега. В момента още сме същия ден, още сме понеделник, но вече е по-късно, сигурно 1:20. Гледам някакво клипче тук на BMG Drive. Но мама с малко ще излезе, ще ходи на работа за малко. После ще трябва обаче да вземам брат ми куче. Лошо парите още не са дошли. Он е изпратил видеокартата. Он не знам, още не са пристигнали най-вероятно парите за RAM памета. Каза, че вечер ще погледне. Но още не са дошли, нали, парите на ония с процесора. Което значи, че все още няма да го изпращам, днеска няма да го изпращам процесора, най-вероятно. Имам една добра новина. Само ще трябва това да го скрия. Как да го скрия така? Окей. Ето. За мен е пратката. Той е изпратил видеокартата. Така че... Нямам кога ще дойде, сигурно с 2-3 дена. Най-късно. До 3 дена най-късно да дойде скоро. RAM памета все още не знам дали са стигнали парите. Той е написал, че ще погледне като има там свободен ден или утре по-късно вечерта, или в смисъл днеска по-късно вечерта, бла-бла-бла. Да. Процесора, все още не са дошли парите. Дано видеокарта работи, дано RAM памета работи. Да. Трябва да ходя за брат ми. Така че да. Сега трябва да си извада само колелото. И отивам към брат ми. Защото мама е на работа някакви глупости там. Шефа, че не е искал да ходи нещо си. Не мога да си отключи като нещо. Някаква приятелка на мама, нещо са се скарали с шефа, глупости. Сега трябва да вземам аз брат ми. Ето го колелото. Най-вероятно в момента изобщо не ме виждате заради слънцето. Но в принцип, едно нещо искам да ви кажа, което е малко смешно така. Тук в Германия е забранено да караш колело и да си на телефона. Също като в кола, нали, обаче се отнася това също и за колело. Не знам защо, обаче. И в момента това, което го правя, не е много добре. Така че... преди сега трябва да съм глобен над 100-200 евро, ако са ме фащали някога. Кой си ти, бе? Колко? Ела да кажеш здрасти на влога. Здрасти! Днес сме вторник, 21 юли. Да, косата пак ми е някаква супер щъртава. Няма значение. Но прибрах се от училище преди
2 часа мисля, че 12:15. Имахме последен час свободен, защото имах там имах физическо и 8-те класове имаха някакъв турнир и да. Дойдяха парите за процесора. Ще трябва да го изпратим днеска. С мама ще ходим. Той човек е изпратил RAM паметта вчера след обяд. Видеокартата също е изпратена. И ще видим кога ще дойдат. Сигурно... Не, според мен... Аз не знам защо направих това. Нещо ми е скучно това. Според мен видеокартата ще дойде утре. Нямам защо той кога беше изпратил. Мисля, че беше изпратил понеделник, не съм сигурен. Той я изпрати... Той я изпратил вчера, така че е окей. Да, не знам кога ще... След малко ще спре да записа, така че трябва да отвършим частта. Очаквам да дойде утре, други ден най-късно. Така че да. Така, отиваме сега да го таковаме. И ще ходим за колко. Ще го изпратиме, ще ходим да Lidl. Виждате ли го това? Да, като ние филмите деца. Дали ще дадат към нас? Да, holy shit! Малко се клати само. Сега ще покажа къде ми е училището. Тук има някакви хора чакат на гарата. Дали има някакви по-класи? Ето ми го училището. Малко ме срам да държа така камерата нагоре, защото всички ще ме гледат странно. Още това е за нас. Кое е това? Между си правят някакви знаци. Дали я прави на другия. Иначе бях чел, че някакви 4 левскари са оградили някакъв цесекар. Един е изведил нож и 4 левскари са нарегали някакъв цесекар в крака. Защото заградили са го, разбрали, че е цесекар. Един е изведил нож, нарегал го в крака, избегали и обаче са ги хванали. И са на между 17 и 18 години, единия има такова криминално досие. Той аз имам досие. Полицията. С изкупен телефон и оправяне на компютъра. Какво? Да, мама иска да показвам напред, секунда. I feel like I fought all my life for this. This one part, this 1/3 I've always missed. No, just don't let it go. I started the fight, but now I'm losing. So will I fall again? I'm scared of fights, yet it was me who ran away. Изпратихме го и камерата ми е... Много ми е замъглена камерата. Не, още така. Изпратихме го и да знам малко по-скъпо, отколкото очаквахме, но... Изпратихме го. Сега ще чакаме. Мама отиде нещо до банката, някакви стилки, аз знам. Колко отзад. Колко? Какво? Престани!
чули какво каза момчето? Така, хора, ще пробваме желе. Да. До сега никога не съм ял той. Да, Той казва, че е ял. да, яла съм в България. България си ял? Да. Така че аз до сега никога не съм ял и изглежда супер гнусно. Да. Не Усеща по-правилно. толкова изгалирано. Айде да ви кажа. Поне мирише горе-долу хубаво. Така. Твоето е хубаво течно, защото ти се разтопи. Айде. Имаме си златните лъжички. 24 карата. Първи път. Вкусно е. Верно е вкусно, бе. Мислих, че ще гадно и ще повърнем нещо. Не. Ама в пияна е вкусно. От началото е малко гадно, после става сладко. Толкова сладко не съм виждал. В Германия, ама в България съм го виждал. 1000 пъти съм го ял. Пишете дали са яли. И пишете други преди. Fuck's sake. И пишете други предизвикателства. Нали колко? Да. Сега ще му сложа на главата. Не. О, гати готиното. Много добре те стои на главата. Лъжи се. В началото е гадно, Да. самата форма, нали? Как е такова, нали, служещо и така нататък. Но после като почне да се разтапя в устата с едно такова, става много готино. Става, нали, сладичко такова и някакво много вкусно. Ой, вкусно ли е? Хайде да си ги пробваме. Който по-различно вкус има. Не са различни. А не, твоето има вкус на... Мелини. Да. Твоето има нещо като на ябълка. Който е вкусно като уния топки, които за парфюми, къде ги удариха ти от кьони. И ти си ги ял. Не. Миришат. Не са. Така мириша. Сега ще гледате до края на видеото да го ядем. Вкусно е. Видите, че ще повърна или нещо такова. Обаче е вкусно. Даже и прекалено сладко. Да. Тук имаме още едно зелено, Да. което няма си да го го ядем. купих аз и ще го ям утре. Може би. Да, утре. Ще пробвам голяма лъжица. Айде, колко на здраве. А ти вече го изяде. Просто пък. Дай на здраве. Дай на здраве. Айде, бързо. Не. На здраве, бързо. Оф. Цялото. Искаш ли да ги развешкаме? Искаш ли? Не. Малко като го ядете е по-хубаво, отколкото. Не, няма да го... Малко да пробвам. Вече пробва. Не, само един. Сега ще пробвам много. Това цялото ще го пробвам. Я. Няма. Аз искам да малко. For fuck's sake. Jesus. Това не е малко. Моето ялкото желе ще ми вземе. То ми взема цялото желе. Я ги разбъркам. Щом се бъркат, става същото като вкусно, ама се размешка, тогава става отвратително като което нещо си Съвсем малко става такова.
пробваме. 1, 2, 3. Колко повърна? Повърня ли, бе? Никога да не ги мешате. Така го повръщате. Някога. Ти пръдна ли, бе? Здравейте, хора. Сега се прибрах. И... Сега ще ме мисля да има нещо в почтата. Не знам. Сега ще има. Така, ще спра това клипче, ще направя нещо като анбоксинг и инсталация за другия ми канал. Дойде видеокартата, да ще отвориме. Нали, мамо? Кое е белкап? Сега ще го отвориме. Къде се отваря? Нямам си никаква представа. Тук ли е? Май го отворих. Да. Не е било залепено. Абе, ето я. Видях я. Така. Ето я видеокартата. Тази видеокарта не я вземах за моят компютър, вземах я само да пробвам. И ако работи, мога да я продам. Или за на брат ми компа. О, това е кутия от пица. Браво, браво. Ето е видеокартата. Горе хубава, я да видим. Малко е прашна, ще трябва да я поизмия. Окей. Ето, портове всякакви има тук. Ще видим дали работи. Така че да. Той тук пише, че е 256 мегабайта, обаче е 512. Това знам. GTS 866. Ето ми е старата. Сега ще покажа новата. Тя не е нова, тя не е по-бърза или така нататък. Сега ще я продам и мама ще държи телефона. Ево тук. Камера, жена. Добра камера. Така. Дано не кръвно. Това не гръмна. Така. Готови? Чувам я. Сега би трябвало тук да се покаже на този монитор. Сега ще видим дали ще стане. Така, най-вероятно ще трябва да оправя ния батерии на батерията там, дето вътре. Така, имаше малък фейл. Телефона ми, в смисъл, нямаше памет, така че спря да записва. Там пише 256 мегабайт RAM, обаче сега ще видим дали е 256 или повече. Според мен е си 512, защото първо изисква още, нали, ток такова от захранването и второ, че смисъл, че има два DVI кабела. Ако беше 256, според мен ще има VGA и един DVI. Ще паузирам клипчето, така че да не ми... аз не знам защо трябва да говоря, трябва да го паузирам. Днеска говорих майче, нали? Да, забравих. Но ще ви кажа нещо. Това среща навсякъде в Германия. В момента сме на гарата. И такова. Не стига, че нашия град е много малък. И даже не е по-голям от Перник. Не, мисля, че колкото Перник, обаче не е, нали, не е известен.
Но мама отиде да търси Коко, защото на гарата сме те сходили някъде, нали? Искам нещо да ви покажа какво се среща навсякъде. Да, Поршета, БМВ-та, Ферарита, Ламборджинита, навсякъде. И да, колко е кацано, сега ще го видите. Ох! Добре, спирам. Така, мама ще анбоксва PlayStation 4. PlayStation 4. PlayStation 4. Така. Инструкции как да си включите джойстика и кабелите, нали? Картон. Да. Инструкции за включване на джойстика. Тук са кабелите и така. Тежи, може това е сигурно Xbox. Отиват, окей. Ето PlayStation 4. Да. Ето я конзолата. Къде е джойстика? Да. Къде е джойстика, мамо? Тя са ни прецакали, не са ни дали джойстик. Чакайте, сега ще намерим джойстик. Секунда. Бай, майче си оправих компютъра. Така. Мамо, чакай, няма как да го пуснеш без джойстик. Няма да ти обясня технологията на тоя. Ето. Пускай го. Нище? Тук. Тия са ни прецакали, май бе. Започвай. Айде, почва. Почва, тата, ето. Сенчо? Мама сега ще играе GTA 5. На новия PlayStation 4. Има и клено. Какво е хубавото на този PlayStation? Тази му част, токовата част се изважда. И ти си почистваш. Не, аз ти почистваш. Момент. Аз не почиствам. Момент, слушай внимателно. Тази част е тази Тая част част? се изважда. Там, където си слагаш дисковете, изваждаш я. Затова да си го почистваш лекичко отделно. Ти го почистваш, не? Ето така се изважда. Изважда се захранването. Не пипай. И това се изважда и си сипва. И това е кошче. Това е кошче. Да. Този ми Да го харесва. почиствам аз, така ли? Кой си го не бе? Там зад ти си видео. Може, естествено, че може. PlayStation 4 unboxing и ревю. Какво ще кажеш? Така, как да го пуснете? Взимате този кабел, включвате го в контакта. Включвате го в контакта, взимате джойстика, който не го доставят, не го дават в кутията. Тъпи, Сони, тъпи, бу. Да, взимате го, натискате копчето. Както ще ви покажа, натискате копчето. By the way, това е Xbox One. Xbox. Ето кутия. Бокс. Мамо, Xbox е много тъп. Ето останалото. Да. Това беше unboxing на PlayStation 4. Надявам се ви харесва. Ако така харесате го, ако не така не го харесайте. Много беше готино. Да, сега ще видя дали ще си оправя компютъра. PlayStation, чакайте. Това е PlayStation 3. Както виждате, много по-малък е от PlayStation 4. Но си заслужава. PlayStation 4 си заслужава. Защото може да сложите сигурно 100 диска едновременно. А в тази тук глупост може само един. Да.
Не съм сигурен, че съм такова, но имам ръждане днеска. Да, някакъв азиатски ресторант сме, all inclusive. Пробвах суши и васаби. Не, сега ще пробвам васаби за камерата. Така. И... Ето. Васаби. Съвсем малко е. Люто. Свършихме даска днеска. Завърших с 2.7, 2.7, Марсел с 2.8. Аз съм по-умен от Марсел. Обаче на мен не ми пишат всички оценки, така че... Всички хора са ми гледат сигурно странно. Ще пробваш моето оценки. Гейдс, мадамага. Иначе, нали свършихме в 11:15, сега дойдохме тук. Толкова плащаш за един човек и имаш там 2-3 часа нещо да ядеш. И си ядеш на корем. И аз, взел съм си тук рис, васаби, томати, суши. Нищо не ти харесва. Христи нов суши. Да, сега ще пробвам нещо, дето е супер люто. Уф, сега ще видим. Monster Crafty. Monster Crafty. Geh weg. Ich hab's nur fix kaufen. Mama? Ja. Wenn du etwas wenig, das tut Може мама на български да говориш. Имам колец. Wenn du wenig hast, ist es schön. Окей, да не им бежи. Да. Das ist nicht wenig. Probieren? Und? Не шаф? Това е сирача, не знам, може би знаете. Ja. Hallo Marcel. Това вече е много люто. О. Цялото ще видим. Спирам. Bon Appetit. Bon Appetit, ja. Oh. Мама! Jetzt? Genug. Мен сме на боулинг. Не знам дали ме чувате много добре. За сега съм най-добър. Ja. André ist. Андрей. Ще покажа само как играят. Андрей. Давай, Андрей! О, Андрей! Давай! The best. Yes. Yep. Drei. Снима се клипче. Ja. Окей. Сега ще ги бия всички. Дай Косио. Дай му топката. Мони, дай му топката. Aber geht auf. Guck mal. Vier. Може на български да говориш. Komm, Имаш още. komm. Сега ще ги бия всички. Konstantin. Oh yeah. Oh yeah. Gut. Oh, das ist toll. Пак съм по-добър от тях. Ich bin jetzt. Окей, мама!
Давай, давай! Дай, мама! Дай, мама! Бегай! Хоп! Oh, schade. Nein! Versiehst du, Kocke? Kocke, versiehst du? Утро. Косата ми е штрикнала. Да. Но тук ще спра този влог, защото вече е прекалено дълъг. Една седмица може по... Не, една седмица. Сигурно ще получи 1 час, кой знае. И не искам да го обработвам около 1 час, така че ще видим какво ще стане. Но все още не съм събрал 100, виждате 99. Днес сме 25-ти. Но да. Ще направя гивъвей най-вероятно за 200 абоната. И не ме... Нещо очите са ми някакви червени се едно. Окей, няма значение. Но тук ще го спра. Надявам се този влог да ви харесва малко. Така харесате го, ако не е така, не го харесвайте. Не пишете нищо, всъщност не знам на влогове какво трябва да се напише. Но да, пишете някакви коментари, бла-бла. Абонирайте се. И да. Сега ще направя клипче за мейн чанела ми да кажа, че не съм събрал 100 абоната. Но пак ще събера много скоро.